Тъй като мина малко повече време от месец, мисля, че е време да видим как всъщност кожата ми се е подобрила или дали като цяло се е подобрила кожата ми от продуктите на Eucerin от тяхната Dermopure серия. В ръцете си държа една кутия на Eucerin, която съвсем скоро ще отиде при една от победителките в моят giveaway. Както повечето от вас знаят, поне тези, които следят профила ми в TikTok и в Instagram, знаят, че бях пуснала един giveaway с цялата Dermopure серия на Eucerin в моят профил в Instagram, където момичетата можеха да спечелят серумът с тройно действие, слънцезащитата и измивният гел. Все още не съм подготвила перфектно кутията за изпращане, ще я подготвим после заедно и се надявам клипът да ви бъде интересен. Първо ще започна с това дали кожата ми лесно свикна към продуктите. Аз съм с адски чувствителна кожа, предразположена към акне и когато използвам нови продукти, кожата ми се стресира страшно много. Но в интерес на истината с тези продукти кожата ми доста лесно се адаптира. Винаги когато скачам от продукт на продукт, имам един период от може би една седмица, в която започва кожата ми да се чисти и да ми избиват всички пъпки, които са били на повърхността, но не точно избили, започват просто да се появяват, за да се махнат. Тук интересното е, че това го нямаше и самите комедончета, които са били на лицето ми, просто изчезнаха. За съжаление, това, което ви обясних в предния клип с намаляването на прясното мляко в кафето и сладкото, аз не успях да го постигна на 100%, особено с кафето, затова виждате и тези малки пъпки тук, които няма да изчезнат докато аз не спра да пия мляко, тъй като аз имам като цяло непоносимост към тези неща, но просто ми е наистина много сложно. Изобщо не ви го препоръчвам, но това е нещо, което не мога да спра да правя поне на този етап. Ако сте гледали предното видео, предполагам, знаете какво всъщност представляваше кожата ми преди да започна. Прилагам и снимка, за да може отново да видите горе-долу, да придобиете представа. Кожата ми беше след акне, имах много петна, общо взето, нещо, което не ми се беше случвало никога през живота. Имах страшно много петна, които не знаех как да махна. Пробвала съм с салицилова киселина, с всякакви лекарства и нищо не се получаваше. Но това нещо наистина ми помогна. Предполагам, че трябва доста повече време, за да може да се види резултатът на 100%. Но пак казвам, кожата ми беше наистина в критично състояние. Все още не е в най-добрия си вид като цяло. Има много какво да се подобрява, но наистина кожата ми беше много зле. По принцип никога не съм била толкова отдадена към продукти, към рутина като цяло. Винаги имала съм няколко дни през седмицата, когато съм прекалено изморена и просто скипвам частта с серум и с всякакви такива неща. И единственото, което правя е да измия лицето си с измивен гел и да сложа някакъв хидратиращ крем и това е, защото всеки има дни, в които просто не му се занимава. Аз доста често ги имам тези дни и то се ми личи понякога. Тъй като когато ги имам тези дни, ми избиват още повече пъпки, защото кожата ми се нуждае от прекалено много неща. Много е взискателна и наистина се личи. Въпреки, че не съм прекалено отдадена, сега си направих този експеримент и с себе си, и с продуктите на Eucerin, за да проверя до каква степен те ще ми помогнат да изчистя петната от акне. Аз не съм се борила с самата поява на пъпки, въпреки че Dermopure серията се бори и с това. Това е едно от действията на цялата серия. Но не съм се борила с появата на пъпки, аз съм се борила главно с изчистването на петната от пъпките, което, пак казвам, за мен беше просто трагично и изключително трудно. Сама не можех да повярвам на себе си, но бях адски отдадена. Използвала съм само единствено тези продукти, абсолютно нищо друго, само серумът, слънцезащитата и измивния гел. Измивния гел го ползвах сутрин и вечер. Сега ще ви покажа как изглежда, въпреки че ако сте гледали първия клип 100% знаете как изглежда техния измивен гел. Не знам дали се вижда. Ето това е гела. Той е
в много голямо количество. Това е може би гелът, който съм си взимала, който е в най-голямо количество като цяло. Тоест стига за много време. За един месец аз съм изхабила някъде така до тук. И ми остава още доста за този тест период, който съм им наложила. 2 пъти дневно използвах измивния гел, сутрин и вечер. Много хора казват, че сутрин не е хубаво да се използва измивен гел, а само вода, но аз не съм на този принцип, защото хората с мазна кожа ще ме разберат, че не е много. Малко е противопоказно това, което се говори, се върти в социалните мрежи и не само. Но да, използвах го 2 пъти дневно. 2 пъти дневно използвах и серумът с тройно действие, като серумът мисля, че ми е останал някъде ето такова количество, което също е доста добре, някъде към половината. Сега не е при мен, за съжаление, да ви покажа, но използвах и серума 2 пъти дневно, сутрин и вечер, като от серума имате нужда от много малко количество, за да се разнесе на цялата ви кожа. Попива много бързо и най-важното, не е лепкав, защото хората с акне са достатъчно запознати, че продуктите, които се борят с акнето като цяло, са много лепкави. Аз поне това съм забелязвала, мен това нещо може да ме изкара извън релси, но това не беше лепкаво, което за мен е много голям плюс. И последното нещо, а именно слънцезащитата. Слънцезащитата я използвам веднага след като нанеса серума, изчаквах около 5 минутки да попие максимално. След това нанасям слънцезащита, като аз съм ви показвала и в други мои клипчета. Слагам си на 2 пръста така и нанасям такова количество. Забелязала съм, че за мен това е перфектното количество. Ако съм без грим, аз доста често ходя без грим, освен когато не съм на работа. Ако съм без грим, пренанасям слънцезащитата поне на 2 часа, особено когато има по-силно слънце. Но ако съм с грим, единствено нанасям слънцезащитата сутрин и това е. Не я нанасям повече. Предполагам, че сте запознати, че слънцезащитата, когато се борите с акне, белези от акне и така нататък, е адски важна. Така че ви препоръчвам да обърнете внимание и на слънцезащитата, която използвате. За да придобиете максимално ясна представа как на мен са ми подействали тези продукти, пак казвам, както и в предния клип, предполагам, че резултатите варират. При всеки може да е много строго индивидуално. Може при вас резултатите да не са толкова оптимални в началото, може в началото да са по-малки, след това да станат по-големи или пък обратното, но при всеки наистина това е различно. Аз ги тествах заедно с моя много близка приятелка, като нейни снимки нямам позволението да показвам тук, но при нея резултатите се появиха доста по-бавно, отколкото при мен. Продължиха да ми излизат по 1-2 пъпки, въпреки че ги използвах, но това си е лично моя грешка, тъй като, пак казвам, аз продължих да пия кафе с мляко и да ям сладко. Така че е напълно нормално да са ми излизали пъпки, но сега ще ви покажа резултати 2 седмици след като започнах да използвам продуктите. Кожата ми изглеждаше по този начин. Може да направите сравнение с снимката от началото на клипа и снимката сега, да придобиете представа. Веднага видях резултатите като цяло, дори може би след първата седмица, и помислих просто, че се филмирам, защото много исках да разкарам петната от лицето си. Но когато се консултирах и с други хора около мен, забелязах, че това нещо наистина помага и наистина кожата ми се променя към по-добро. И сега като краен вариант ви показвам резултати, направени преди 2 дни. Сега дори да ви покажа с грима, просто нищо няма да се личи, освен повърхностните пъпки, които имам. Но това са резултати, които са от преди 2 дни на чиста измита кожа, точно след като съм се събудила. Игнорирайте снимката каква е. Но за да може да придобиете оптимална представа отново докъде съм стигнала с лечението ми и с премахването на белезите. Общо взето, като заключение, мога да кажа, че на мен тези продукти са ми помогнали наистина адски много. И то в рамките на месец, може би месец и малко, месец и 1 седмица, нещо такова се пада, ако не се лъжа. Но за месец и 1 седмица наистина виждам резултати, които не съм виждала от други такива продукти. Аз съм пробвала не малко.
Като аз все пак ще продължа да ги ползвам, за да видя дали абсолютно всички петна ще могат да се махнат, тъй като то се вижда на снимките. Имам едни петна от доста по-интензивни, така да го кажа, пъпки, което петно просто не виждам как ще се махне, освен с някаква козметична процедура, която дори не знам каква трябва да е, поне на този етап. Но се надявам продуктите да помогнат поне малко от малко да се минимизира това. Не знам дали ще се получи, но все пак се надявам. Ако става въпрос и за тази моята приятелка, с която заедно правихме този експеримент, при нея, пак казвам, резултатите са доста по-малки, но отново се забелязват. Наистина се забелязва промяна, въпреки че тя, според нея, промяната не е чак толкова голяма, но наистина, когато те погледне човек отстрани и си бил с адските петна от акне, просто трябва някой да ви види отстрани и да ви каже има ли промяна или няма промяна. Никога няма да го забележиш сам. На мен също ми трябваше някой да ми помогне и да ми отвори очите, тъй като един човек, който страда от акне, винаги има нужда от това някой да го подбутне, да му даде кураж и един вид да го надъха да продължава да се бори с тези неща. Та, общо взето, това е от мен и от коментара ми по тези продукти. Аз пак казвам, страшно доволна съм. Благодарна съм на Eucerin, че са ми предоставили тази възможност да пробвам тези продукти наистина. Страшно много ги харесвам, страшно много препоръчвам и смятам, че всеки, който пробва това нещо, наистина ще бъде доволен. Ако все пак имате още желание да научите още и още информация за тези продукти на Eucerin, може да гледате клипчетата в моят TikTok профил, може да последвате и моят Instagram профил, в който също споделям полезна информация чрез сторита, чрез постове и така нататък. А също може да последвате и техният профил в Instagram, тъй като почти ежедневно качват сторита с доста полезна информация, която смятам, че ще ви бъде от полза, така че ви призовавам да го направите. Надявам се този клип да ви е бил полезен, да ви е бил интересен, с малко поне да съм ви вдъхновила да не се отказвате от борбата с акнето, колкото и тежка да е тя. Пожелавам ви страшно хубави празници и ви благодаря, че гледахте клипа.